Добре дошли! Днес ще направим подробен преразказ на книгата «Sapiens. Кратка история на човечеството» от Ювал Ноа Харари. Това е книга, която разглежда еволюцията на нашия вид и как сме достигнали до сегашния етап на цивилизация. Ще разгледаме всяка от 4 големи революции, описани от Харари, и ще се фокусираме върху основните идеи и важни цитати. Започваме. Въведение. Sapiens ни води на пътешествие през 70-те хиляди години от историята на Homo sapiens, от еволюцията до модерната епоха. Харари разглежда човечеството през 4 ключови революции, които трансформират начина, по който живеем. Когнитивната революция, аграрната революция, обединението на човечеството и научната революция. Книгата задава въпроси за това какво означава да бъдеш човек и как нашите култури и структури се развиват. Авторът набляга на това, че Homo sapiens не е най-силният или най-бързият вид на планетата, но благодарение на когнитивните си способности той успял да доминира. Когнитивната революция. Когнитивната революция е настъпила преди около 70 000 години, е началото на човешката способност да мисли абстрактно и да комуникира сложни идеи. Харари твърди, че именно тази когнитивна способност ни е позволила да създаваме митове и фикции, които обединяват огромни групи от хора. Основна идея. Харари въвежда концепцията, че хората могат да се организират в общества, благодарение на способността си да вярват в абстрактни идеи като богове, нации и пари. Тези митове не съществуват в реалността, но са ключови за организирането на големи общности. Ключов цитат. Легендата за Homo sapiens не е за сила и мощ. Това е история на адаптивността и митотворчеството. Тази революция не е само в езика и комуникацията, но и в разширяването на въображението и социалната структура. Преди когнитивната революция хората са живели в малки групи, но след нея започват да създават общности от хиляди и дори милиони хора. Аграрната революция. Втората ключова точка в развитието на човечеството е аграрната революция, започнала преди около 12 000 години. Това е преходът от лов и събирачество към уседнал начин на живот и земеделие. Този преход е имал както положителни, така и отрицателни страни. Основна идея. Харари посочва, че земеделието е довело до нарастване на популацията, но също така и до нови проблеми като неравенства, повече труд и зависимост от посевите. Хората може да са произвеждали повече храна, но това е дошло с цената на повече работа и социални проблеми. Ключов цитат. Аграрната революция е може би най-голямата измама в историята. Харари твърди, че хората не са станали по-щастливи или по-здрави, а напротив, те са започнали да живеят в по-лоши условия, въпреки че са произвеждали повече храна. С появата на земеделието започват да се формират нови социални структури и иерархии. По-уседналите общества дават началото на частната собственост, което води до социални разделения и дори до конфликти. Обединението на човечеството. Третата голяма революция е свързана с обединението на човечеството. В тази част Харари описва как различни култури и общества започват да се сливат в единен глобален свят. Основната роля тук играят империи, религии и парични системи. Основна идея. Парите и религията са сред най-силните инструменти за обединение на хората. Вярата в един и същ Бог или в парична система дава на обществата стабилност и свързаност, въпреки че тези неща съществуват само като социални конструкции. Империи като римската и китайската са разширили своето влияние, което е довело до обмен на култури, технологии и идеи. Според Харари, глобализацията не е ново явление, а започва още преди хилядолетия с разширяването на първите големи империи. Научната революция. Най-накрая стигаме до научната революция, която започва през 16 век и променя изцяло нашето разбиране за света. Харари твърди, че науката е започнала като стремеж към знание, но бързо се е превърнала в инструмент за власт и контрол. Основна идея. Империите и капитализмът играят ключова роля в развитието на науката. Европейските империи са използвали научни открития, за да разширяват своето влияние, а капитализмът е предоставил необходимите ресурси за иновации и открития. Ключов цитат. Науката ни дава сила да изграждаме нови светове, но и да унищожаваме старите.
В тази част на книгата се разглежда как научният прогрес е довел до появата на технологии, които не само са променили ежедневието ни, но и са поставили пред човечеството нови предизвикателства, свързани с етика и отговорност. Заключение. Книгата Sapiens е основополагащ труд, който ни помага да разберем не само миналото на нашия вид, но и настоящето. Харари подчертава, че хората не са вървели по една права линия към прогреса, а често са били тласнати от случайни и неочаквани събития. Практическо приложение. Един от ключовите уроци от Sapiens е, че трябва да осъзнаем как социалните и икономическите структури, в които живеем, са резултат от хилядолетна еволюция и не трябва да ги приемаме за даденост. Благодаря ви, че гледахте! Не забравяйте да се абонирате и да оставите коментар за това, коя книга бихте искали да разгледам следващия път. Ако това видео ви е било полезно, споделете го с приятели, които също се интересуват от историята на човечеството.